Папа, не знам какво да правя с живота си. Това, което казваш, дълбоко ме наранява. Съжалявам, обаче не знам какво да правя. Паскал, мисля, беше казал. Живота е безвъзвратно загубено благо, ако си го живял не така, както искаш. Те хората са ненаситни, нали, Джако? Човека ненаситен и ти си ненаситен, Джако. Господине! Липсва ми една мъжка фигура в средата. Правя една жива картина. С мен това се случи през 38 година, след като излезох от клиниката. Срещнах мъжа, който обърна сърцето ми. Знаете ли, основната ми цел в живота е да опитам от всичко. Или един приятел казваше да участвам в всяка глупост. Внимавай! Заредене! Адриана! Има патрон в барабана. Вие се страхувате от мен. Признавам, така е. Защо? Аз другия месец ще се женя. Не, мърдай пилота. Здравейте. Понякога това се случва по мистични причини, понякога по твърде реални. Вземете тая чанта. Вътре има малко пари за младежи и бъдете щастлива. От какво тесто са замесени дърветата? Винаги съм изпитвала една известна дистанция между тялото и мен, независимо дали младо или старо. И може би за това то сега ми се отблагодарява със едно такова блестящо здраве. Това